Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден, защото има цели 40% от вас, които не са се абонирали. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И още едно много важно нещо преди да започнем. Искам адски много да ви благодаря, че вкарахте предният епизод на TikTok в големия трендинг и то на 11-то място. Вау! Вече мога да съм сигурен, че тази поредица сигурно ви е любима. А сега, без повече приказки, да видим какво ще открием днес. Кози рок. А! Това за мен! Ами като овен и телец, и той има рога. Единствената разлика е, че от козите става сирене. Кози рок. Не. Не искам да знам как се произвежда това сирене. Мистър Пропър след наркотици. Ужас! А после кой ще му изпере белия панталон? Ще трябва да има и мазна реклама на Первол. Вали! Представям си къде се е приземил. И не им завиждам после кой ще чисти. Значи, това е волан. Това са лостите за скорости, да. Това са два педала. Да. Повторете. Значи скоростната кутия и два педала. Точно така. Я, още два педала. Господа, да се ограничиме с тези два педала. Да. Много ви моля, вземете си въздух. Така, значи сега, ние слагаме лостите за скоростите на задна. Много ви моля, изпуснете въздуха. Не изпускам, да, защото си викам, че няма да мога да издържа толкова време. Вие ще си намерите цикъла. Не, аз цикъла ми е редовен. Пред нас има ограда. Ако тръгнем сега на пет, какво ще стане? Бутаме се в оградата. С коя кола? С колата, с която се сме. С моята кола. С моята кола. Тя лична ли вие? Абсолютно. Да, тя ви е лична. Госпожо, да запазим самообладание. Запазваме. За да погледнете назад, вие трябва да погледнете в огледалото. Какво виждате в огледалото? Много съм подпухнала. И аз не съм гримиран, и аз съм подпухнал, но запазвам самообладание. Не изглеждате много добре и вие. Това са скоростите за скорости. Не. Значи скоростната кутия и два педала. Точно така. Я, още... Тази лично бих я скъсал преди изобщо да е тръгнала. О, не! Този слуша публиката. Това беше гадно! Лоше чудженце! Някога случвало ли ви се да седнете на нещо остро? Защото когато ходех на английски в една школа, приятели решиха да забучат химикалка между двете части на стола, точно ето тук. И аз като седнах, ви казвам, направо се изстрелях до тавана. И после какво? Първо, че ми скъсаха дънките, второ, че има храна на задника. Беше супер болезнено и си представям какво му е сега на това джудженце, като му го набичиха това. Йоу, пипипупучек! Ау! Този направо и захапа задника. Това ме навежда на мисълта, че няколко пъти в училище съм се блъскал в госпожите и като съм по-нисък и като се блъсна отпред, се сещате много добре къде съм си завирал главата. Няма да коментирам. Какво се опитва да направи този? Защо е в шкафа? А той се вкара в затвор направо. Когато си пиян на кирка и се опитваш да го върнеш. Нещо капна ли му от устата? А майко! Заби се като пирон. Мозъкът е бил открит в 1776. Хората преди това. О, не. Аз си мислех, че това е направено на Photoshop, а той наистина. What? Също за първи път виждам този клип. Когато речникът ти е богат на псовни. Я да чуем. А преди това? Разебана пачавро! Курво! Разебана пачавро! Курво! Ето е! Я съм курво, насите мажеш на мои! Тъфа, защо бабка говори така? Бременна жена, която се упражнява. И бебето вътре!
Олена, майко! Ужас! Начо? Ула! Ако си на състезание и задминеш втория, кой подрече си? Не ми каза, че ще го обърка. Моля ти се. Първи? О, не мога. Аз да си го представи пак. Ако съм на състезание и задмина втория. Да, кой ставаш подред? Преди да го задминеш съм... Те, втори. Ооо! Някой да ме гръмне. Какво ще му правят на този, бе? Това ме сеща, когато Закари, какво ми маза? Кайма на корема! Беше толкова гнусно! Ама тези даже и ще ядат, моля! Когато не можеш да плъзнеш картата правилно. О! Това съм аз за първи път, когато играха Among Us. Гуркия лаптоп. Кога те пробват дали си джентълмен? Я да видим. Ще ти отвори ли вратата или ще я остави вътре? Кво чакаш? Сети се, браво на момчето. Правих с телефона, бе. Олеле. Това заболя. Всеки ден Верея събира висококачествено мляко и го проверява. Много хубаво мляко. Мога ли да пия една сладко? Всеки ден Верея. Мога ли да пия една сладко? Какво? Тренировка вкъщи. Няма да коментирам. Ау, на мокра парзалка ли? Това сега ще изглежда много зле. Ау, даже спадна. Какво не е наред с теб? Аз лично много мразя да хода с дори малко изцапани дрехи, пък чак толкова... Надявам се тази жена да живее близо, че когато и цака се бава... Ей, щастник! Глух ли си, бе, на теб говорят, тапанар? Обаче хем го вижда, хем се крие. Ти се криеш тъмното, защото си много грозен, нали? Даже светлината ни ти понася грозната тъпа мута. Чуди се как се чувствам, майка ти, ти гледа грозната глава. Да си мисли, че това ти е задник. Абе, ти как се бърши с тия ногти, бе? Абе, това беше добро. Айде, няма го! Рип! Много си бърз. Хвани ме, грузник. Айде! Аре, тапана. Обаче продължава да го обижда. Ей, неща с... Ти си ненормална, ма! Кога, ма? Отзаде в Димко, очи ти спръсна! Очи ти спръсна! Какво? Очи ти спръсна, Димко! Какво значи това? Ти си ненормална! Да, аз се питам, какво значи това? Някой знае ли? Само разбрах, че я обвиняват в лъжа. Защото си го пише. Другото нямам идея какво каза. Абе, защо правиш такива тъпоти, бе? Как си го погълна? Когато си на 5 тона марсианци. Моля! Колко изтрещял трябва си да го направиш това наистина? Па! Ей, тапанар, работим с този... Не, наистина това е много гавно да се базикаш с някой така. Автомивка, първа програма. Първата не е ли пяната? Защо? Защо? Ти нормален ли си? Майко мила, какви хора има? Нямам думи, няма да коментирам.
отварям си кодата в училище и сега целият клас иска, нали? Мога ли да пия? Да. Забавяш тази фривия? Защо? Кой ще ти разнахваш, че бин глад, е? Ай, кой говори? А! Въй, как го тупна! Аз ще та фривия да спреш. Ще та фривия, злато е, бе. Беги бързо! Ами хората, тук си приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, струшете тежко лайк бутона, оставете по ни коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!